Подобно място на малка стоя. Не на големите. Юро, знаеш. Къде към дружите си ходи? Иди ходихме за паметник тури, от водопада долу. За вързението към паметник и както каза Юваш, с това ще има големите четири кога си ходи. И сте под къщичката там. Да, до къщичката. Под нея, точно. Да. Под Писки поляни си ходи. Да.